когато го започваме, аз преди това искам да направя декларация. Това искам да кажа, че аз... Нека да приключи това изслушване, точно това да... Трябва да чакам, защото вече е закрито. Обявих закрито. Обявихте, че когато го започваме, е закрито. Аз това искам да кажа, да го закрием, когато се приключим с декларацията. Не може, аз вече обявих. Не сте обявили, че когато...